Давам си сметка, че в последните години за Георги Марков се говори все по-трудно. И ни се искаше тази 40-та юбилейна вечер да е малко по-особена. Да е по-особена с това, че бил съм много през годините такива събирания. Всеки път търсим думите. Понякога си спомням, че в началото на 90-те гнева, емоциите надделяваха. В други последните години, което също е много ценно, миналата година беше много вълнуваща със свидетелства на хора, които са го познавали. И тази година ние говорихме с близките на писателя, тъй като са 40 години от убийството му, да бъде малко по-съкровенно интимна и всъщност да се чува малко повече неговия глас. Да избягваме дори патетиката, тя е неизбежна в едни такива вечери, да се върнем дори към неговите размисли за героя, миниатюрите му по Deutsche Welle. Ако си спомняте, тези, които са ги чели, вътре той казва, че си герой за един миг, а си човек за цял живот. И той иска да бъде тъкмо човек и тъкмо писател. Затова ми се иска тази вечер да говорим за Георги Марков и да го чуем с избора, който хората, които ще поканим на сцената, правят, да чуем словото на Георги Марков. И така да си помислим за него. Захари Карабаш, лира сега. Благодаря, Тони. Благодаря на всички, че сте тук. Аз миналата година съвсем лекомислено приех някаква подобна задача и импровизирах и все така си мисля, че понякога импровизацията, особено при хора като мен, е подвеждаща, защото емоцията идва повече. Сега нахвърлих няколко неща преди да дойда и ще се опитам да ги прочета. Тук сме се разбрали, че не повече от 3 до 4 минути ще бъде нашето оставане на сцената. Се надявам да се впиша в това време. Първо благодаря на всички, че сте тук. Скъпи приятели, съмишленици, почитатели, приятели на Георги Марков. Господин президент Стоянов, благодаря, че сте тук. И отново с така известно неудобство заставам пред вас, защото аз съм сравнително новодушъл в творчеството на Георги Марков. Бях студент, когато излязаха за пръв път неговите репортажи и от тогава имам книгата, притежаваме, но в тези първи години тогава бях лаком да прочета всичко, което беше новопреведено, новопубликувано. Този безброй от книги, преводни. И някак си не ми беше до Георги Марков. А и самата дума репортажи ми носеше един такъв дъх на соц. Аз буквално до преди месеци живях в соца, защо и да ги чета? Да чета очерци за него. Така, към Георги Марков аз посегнах много късно, когато след 17 годишно отсъствие от България се върнах да живея тук. И Господи, каква беше радостта ми да го чета. Чист изказ, изцяло подчинен на идеята, острота, яснота, литературна памет и простотата. Тази негова простота. Горе-долу това е всичко в писането, което ме е привличало въобще. И аз имаше как къде да го прочета в него. И в прозата му, и в есеистиката му. Нещата му, писани в Изгнание на места, звучат като антиутопия. Абсурдите, сюжетите, езикът са сякаш взети назаем от Джордж Оруел. С тази разлика, че са изживени, разказани не като антиутопия, а като спомени. Някой трябваше да пише за тази действителност, родена не от писателско въображение, а от Сталин и от присъдената на наша почва от него, от неговия така алкохолизиран пълномощник, вожд и аватар Георги Димитров. Някой трябваше да разкаже, да се знае всичко това. И той го направи. Защото един от моралните ангажименти на добрия писател, според мен, е да пише за времето, в което живее. За времето, в което е живял. За да не остава след себе си други да разказват небивалици, както се случва сега. Но днес сме тук, за да си спомним за Георги Марков, за неговия талант, неговото неумъртвимо слово и вечно млад език и стил. Защото именно те оставят да блестят от онези мрачни времена на убийствена, в истинския смисъл на думата, посредственост. По-голямата част от неговата проза, драматургия и есеистика не е хванала ръжда от смяната на обществен климат, политически престроявания и философски нагласи. Георги Марков описва своята непоносимост към времето, в което живя,
Но нека не се заблуждаваме. Той щеше да бъде голям писател. А защо не и по-голям, ако беше живял и в друго време? Величието на Георги Марков е в това, че той успя да бъде голям въпреки теснините, въпреки ограниченията на средата, в която живя. И греха на негов истински враг, или врагове, може би трябва да кажа, именно войстващата посредственост и овластеното невежество, е, че уби бъдещето му, че прекъсна неговата естествена траектория на творец и му попречи да успее на голямата световната литературна сцена, така както го направи един Милан Кундера, да рече. Но що се отнася за нас, за нашия български контекст? Аз вярвам, че както записки по българските въстания на Захари Стоянов, така и задочните репортажи на Георги Марков ще останат завинаги свидетелства за времена и епохи, които няма как да бъдат разбрани без тези страници. Защото са незаобиколими. И накрая, така, искам да изразя най-дълбоката си признателност към пазителя на паметта на Георги Марков. И той е тук след нас, макар че не иска да се спомена името му. Неговия първи братовчет, Любен Марков. Нищо нямаше да е това, което е в момента без него. Благодаря ти от името на всички и поклон пред паметта на Георги Марков. Аз съм избрал да почета съвсем кратък пасаж, нещо от неговите репортажи. Когато обвинявам съвременната българска литература в бягство от живота, в нечестно подминаване на големите теми на времето, в затваряне на очите пред крещящи явления и лакейски конформизъм, имам предвид и почти пълното отсъствие на що-годе сериозни произведения за периода 1944-54 година. Или за времето, през което жаргонно казано на нашия народ му смениха физиономията. Това е най-богатото на конфликти време. Страната е хвърлена в страшна драма. Идеологията разстрелва идеализма. Партиецът хваща за гърлото човекът. Героите стават предатели, а предателите – герои. Националният ни химн се кълне във вярност на чужда държава. Страхът разтърсва дори дърветата и най-лудите надежди гаснат в капана на безизходицата. Това е времето, когато чувството за обреченост влиза в кръвта на всеки го. От членовете на Политбюро до последния работник. Да прочета и аз моя отказ. Той е от дневника на Георги Марков. Тези, които имат вече първия брой на списание Култура, вътре го има. Да благодаря на Димитър Кенаров и на Анабел Маркова, която е запазила в Лондон този дневник. Записът е от 1 януари. За добро или за зло, ти отнасяш всичко към себе си, ти си жива клетка от нервната система на планетата, но което е най-смешно и може би най-симпатично, ти реагираш и на това, което става в другите планети. Ти четеш една книга и отнасяш към себе си. Ти слушаш една невъзможно сантиментална пиеса и отнасяш към себе си. Живееш нейните звуци, после присаждат сърце някому, ти чакаш собственото си присадено сърце и една актриса се хвърли от прозореца на хотела си, заедно с нея падаш и ти. И същевременно стоиш на прозореца на стаята и гледаш надолу и после на един се родил син, все едно това също е твоя работа, както и сичането на горите в Рила и последната любовна история, на която и да е твоя позната и най-новата книга или пиеса. Даже става умозрително да призвърваш живота на света към себе си, защото най-лесно е да привържеш себе си към живота на света. Ти благоразумно отбягваш втората възможност, защото тя е свързана с твоето задължение, с твоята позиция и нейното отстояване при всички обстоятелства. От друга страна, ти добре знаеш, че съотношението между света и тебе е по-изгодно, отколкото това между тебе и света, където нулата е очевидна. Или пък ти нищо не знаеш. Просто като всеки примитив, като всяка първична бактерия, отнасяш нещата към себе си. Може би наистина животът ще стане друг, когато всеки разтвори себе си в живота на света и му даде цялата си индивидуална неповторимост. И сега, ние нямаме точен сценарий. Днес, когато ни питаха в едно студио, казахме, че слава Богу, нито една институция голяма, държавна, не стои за това честване. То е съвършено интимно съкровено. Тук са хора, които обичат, ценят книгите на Георги Марков и по някакъв начин се чувстват свързани с него. Така че ще извикаме по желание на близките, така решихме, да прочетат няколко думи от него или да кажат няколко думи съвсем кратко, хора, които през годините са били свързани с него и паметта му.
Първи в нашия списък е писателят Георги Господинов. Добър вечер. Аз съм свързан с текстовете на Георги Марков. Разбира се, че не съм го познавал, но избрал съм нещо от задочните репортажи. Писал съм за жените на Варшава, за българското и за немското издание на книгата. Румяна Еберт направи много тази книга да излезе на немски, както и портрет на моя двойник. После това, което мен като студент, първото, което ме връхлетя, бяха, разбира се, задочните репортажи. И мисля, че няма начин да не говорим. Няма как да минем, ако искаме да говорим за всекидневието на онова време, защото големите травми са и там, вътре, без да познаваме тази книга. Аз наистина се надявам, че тя ще влезе по някакъв начин в училище и че ще бъде така в ръцете на млади хора. Нещо, което ми струва актуално днес. Нещо лично. Всеки подозира всеки го. Ето, че не мога да си спомня един ден от живота ми в България, в който да не съм бил атакуван, било отвън, било отвътре, от тази мъчителна всеобща болест, подозрението. Не познавам човек, който да не ме е огощавал с обилни порции своя подозрение и не са малко онези, на които аз съм сервирал мои подозрения. Дали те бяха основателни или не, това в края на краищата нямаше никакво значение. С течение на годините ние достигнахме онова състояние, което в медицината наричат параноя. И както алкохолиците изпитват болезнена страст към питието на Бахуса, така и ние изпитвахме страст да подозираме, налудна необходимост да се плашим и да плашим. Колко често виждам очи, които гледат без да вярват, които са пълни с подозрение, безпокойство и отразяват най-различни степени на страха. Колко пъти съм виждал върху лицата отсреща този мътно въпросителен израз. Абе, кой те знае ти кой си? Въпрос отправен от всеки, почти спрямо всеки. И дори когато изразът е липсвал, човек знае, че подозрението стои там. Неизбежно, неотстранимо. Не познавам човек в България, дори най-благородни и честни хора, срещу които да не е хвърлено подозрение, че те не са това, за което се представят, че за тях стои нечиста цел. Цялото това взаимно и всеобщо подозрение, което не е изгубило силата си до ден днешен, е изключителен патент на режима. Защото именно облаците на терора и страха доведоха до превръщането на подозрението в инстинкт за самосъхранение. Георги Мишев, бих искал да поканя Георги Мишев, който трябва да е някъде тук. Да. Аплодисменти. Аз мислех, че ще съм в резервите, защото там ми е мястото всъщност, защото не съм от първа ръка, най-близък приятел ни бях на Георги Марков. Завчера в събота мина един филм, там се говори за една група, която 6 месеца е била в Боровец и т.н., който го е гледал. Но она е първа група негови приятели, вече 30 години не идват на такива срещи. Ние сме правили, може би това е 10-та, 15-та, не знам коя среща, ония хора, дето там са пили уиски, тогава модното питие, сега ги няма. Тук няма уиски. Това е обяснението. За Георги Марков много сме писали в най-различни жанрове. Аз самия не съм писал много, защото не ми е това така амплуато или натюрела, както се казва.
но съм си мислил през цялото време какво мога да напиша за него и се каних, но с така времето минава в други неща. Георги Марков беше човека от бамбука. Най-напред там се запознахме, там го видяхме, там се събирахме така безработни, полубежителство и т.н. И си мислехме, си, така, имахме самочувствие, че сме някакви мислещи тръстики сред бамбука. Обаче накрая се оказа, че ние не сме никакви тръстики, а сред нас е имало един истински, един мислещ бамбук. Това беше само Георги Марков. Още тогава го оценихме и разбрахме този човек е различен от нас, защото в него личеше готовността за саможертва. Това, което го нямаше в нас. И до днес го няма. А той го доказа така по-ботевски, че наистина това, което е било в него, е било истинско. Той умря в името на истината. Като казах за този филм, който е така още жив в мен, между другото, това е хубав филм в събота, който мина. Но там имаше едно изказване на наш колега, който каза, че Георги Марков избра по-лекия начин да мине границата, да избяга, за да пише там. А ние тук останахме на по-трудния начин. Ние останахме, ама като останахме, какво написахме? Защото най-важното във всяка работа, не само в изкуството, е крайният резултат. А той написа нещата, които тук не можеше да ги напише. Това съм го чувал от самия него. Говорил съм за тия обиколки, които правеше той с колата по околовръстния път. Точно 60 км за един час го вземаше. И там той разказваше тези задочни репортажи, които написа. Аз съм бил само един спарен партньор до него, слушател. Така, резултата е ясен. Въпросът е ние къде сме. Ние дочакахме това, което в народната песен го има. Има една така, като епиграма почти звучи афоризъм. Дали се нощта превърши или се две нощи преляха? При нас се преляха двете нощи. Ние от дългата тоталитарна нощ влязохме в демократичната нощ. И живеем в нея много добре. Благодаря ви! Благодаря ви. Благодаря ми, Георги Мишев. Ще помоля Даниела Горчев. Дайте се. Може би от тук. Добър вечер на всички. Аз, всички мои книги са в Холандия, затова ще ви прочета нещо от телефона си на Георги Марков, но преди това малко контекст. И аз като Захари не исках да го чета в началото, защото бях живяла това време и прекалено силно беше чувството за непоносимо, за да чета неговите задочни репортажи и да си припомням всичко, което беше толкова прясно. И сега си давам сметка как ние не оставихме нито ред, нито дневник за онези одисеи, които живяхме. Аз бях на 26 години, когато падна стената. Те се забравят. Вече не можеш да го възпроизведеш. Например, да разкаже човек мъчението, да получиш паспорт и право да отидеш не в капиталистическа, това беше немислимо, а в социалистическа държава.
Ние бяхме 6 колеги студенти и някъде около 3 месеца се занимавахме с молби, жалби, редене на опашки, тичане от едно място на друго, внасяне на бележки, носене на бележки от ОФЕ от университета, за да отидем на екскурзия до Унгария, Чехия и Гедере. Или до Петрич. До Петрич още беше немислимо, защото беше гранична. Да, но там само на мен бяхме поканили в Димитровград, всъщност Цариброд, на сватба и изобщо не ми приеха документите. Така ми ги бутнах от кишето и казаха, роден ли е баща ви там? Не, значи не може. Аз отидох опорито да се срещна с началника на МВР. Това беше на тогавашния булевард Георги Димитров, днес Мария Луиза, слава Богу. Той ме прие. И аз казвам, защо не мога да отида в Цариброд? Защо? Ми идете в Румъния. Аз не искам да ходя в Румъния. Аз искам да отида там, карат ме хората на сватба. Той се хили и вика ми, не може, защото такъв е закон. Аз казвам, добре, какво да кажа? Милицията не ме пуска. Ами вика, седнете тук на дивача. Аз казвам, защо да сядам? Нали законът е такъв? Ами да, такъв е закон, не може. И аз казвам, и тогава си тръгвам. Те после ми се смяха, казвам, ако беше една диванчето, можеше и да може. Но точно това нещо го прочетах по-късно в паспортна одисея на Георги Марков. Става въпрос за Пенчо Данчев, който иска да отиде в Сърбия, в Югославия, при своя братовчет, също като аз тогава исках да отида в Цариброд. Но му казват, той месеци наред, за него казва Георги Марков, паспорта стана като тиквата за Душко Добродушков. И месеци наред той се бори, за да получи паспорт и естествено получава непрекъснато отказ, получава много съчувствие от всички околни и много съвети, че трябва да намери човек с връзка, че хиляди, нали, такива, но всичко това се оказва невъзможно. И искам да ви прочета кратки отказ, който той е в чакалнята на едно началство. Но когато влиза в полумрачната чакалня, отново го лъхва познатото чувство на несигурност. Пак трябва да чака. Този път с близо дозина други молители като него. От лявата му страна седи и плете възрастна женица, може би на 70, може би на повече години. Когато Пенчо я поглежда, тя му се усмихва топло и първа го заговаря. За кой път подаваш, синко? Пита го тя. За първи път. Тя се засмива с незлоблива топла ирония и казва: аз моите не ги помня. Трябва да съм подавала вече 20 пъти. Всеки 6 месеца. Имам дъщеря в Белгия. Отиде и там си остана. И имам две внучета там. Тя показва плетката. По-голямата ще се омъжва другия месец. А пък аз все се мъча да я видя, откакто се е родила. Така и ще си умра без да ги видя. А пък като я гледаш, като че кожата ми е одрала. Костеливите й ръце бръкват в някаква омазена чанта и вадят загъната в шоколаден станьол снимка. Пенчо вижда хубаво момиче с почти същото като на бабата добродушно изражение на лицето. И не те пускат, каза Пенчо Данчев, който разбира, че трябва да изрази съчувствие. Не, обяснява свободно неговата съседка. Казват, не може и не може. Последния път той, тя посочва вратата, ми вика: много ви е дебела папката, гражданко. А пък аз му казвам: ами като си нямате друга работата, пълните папките. Не си ли ходила при министъра? Пенчо пита и мисли за себе си. Ходила съм при всички министри до сега. Не може и не може. А защо да не може? Това никой не ти казва. Трябва да има нещо в биографията, гадае Пенчо Данчев. Че биографиите те ги пишат, отвръща малко припряно жената. Аз им казах, аз живота си знам, а това, дето вие сте писали, не го знам. Ти може да си едно, а биографията ти да е съвсем друго. Режисьорът Росен Лезов. Здравейте! Особено съм щастлив и имам честа да застана пред вас в паметта и честа на един велик българин, който все още не е в учебниците и дълг е на всички поколения от днес нататък просто да не оставяме на мира нито един министър, докато това не се случи. Разбира се, духът на Георги Марков е витаял в живота ми през цялото време.
освен с литературата му, която приживе имах честа да чета, естествено беше и досега с двата тома, на които издаде Загорски в Швейцария, на задочните репортажи за Задочна България, както е новото издание вече на задочните репортажи. Тогава дори успяхме за една нощ да организираме отпечатването тайно на Цикустил в тогавашният комбинат Димитър Благоев. И екземплярите ги пускахме в пощенски кутии в София, за да могат да четат българите все пак истината за себе си. Разбира се, не сме и предполагали какво можеше да ни се случи. Бяхме наивни, млади, студенти и така. В това, когато реших да избера нещичко за него, каквото и да отворих, когато и страница да отворих, тя беше като някаква капчица злато. И на морето, на пясъка, четейки първият том от есетата, който издаде Тони Николов, дори тук има и клечица от плажа, такава, от някой чадър паднала, попаднах на моралните му есета и едно от есетата за насилието. Идеологията изискваше незабавно и пълно справяне с класовия враг. Представителите на бившата власт, индустриалците, търговците, частните земеделци или процентно сметнато огромното мнозинство от българския народ. Вълната на терора и разгрома помете оцелелите представители на бившата власт, смаза индустриалците и търговците и се насочи с огромна сила срещу селото, което в няколко години беше победено. Среднощни арести, побоища, смърт, убийства, безследни изчезвания, концлагери, затвори, наказания без съд и присъда, интернирания, лишаване от дажби, гавра с чест и достоинство. Всичко това, в различна степен и с различни последствия, трябваше да мине през главите на най-малко 2 милиона български граждани. Почти няма възрастен човек от ония години, включително партийни членове, които да не е познавал страха от посещението поне на квартални участък. Прословутата инструкция до органите на сигурността от 1947 година се казва, че всеки български гражданин трябва да бъде обвързан към властта с някакво задължаващо го действие. Точно това задължаващо го действие беше доносът, беше даването на показания, нужни на властта, за да инквизира някой друг. Така може да се обясни защо толкова много хора, без никакво провинение, без никакъв повод, бяха откарвани в участъците и бити, докато напишат нещо против някого. И този къс хартия, със съчинена през болката лъжа, даваше основание на джипката да отлети за нова жертва. Никога преди в своята история българският народ не е бил подлаган на подобна адска преса. И днес мнозина кооператори при случай ще ви разкажат как са се возили след нощ такситата на Държавна сигурност, докато подпишат присъединяването си към теки за сед. Затворници ще ви разкажат как хора са умирали, закотвени в януарския студ сред ледовете на Дунава. Партийци и безпартийни ще ви разкажат за лявото крило на Централния затвор в София и за още десетки заведения, където черните ангели очертават табеширения кръг около жертвата си и я инквизират безпирно. Някои още носят вечните следи от ореола, който прословутия Дворянов, Никола Дворянов, полковник от Държавна сигурност, началник на следствения отдел, известен с садизма си. От ореола, който прословутия Дворянов очертавал щук около главите им. А оцелели следователи си спомнят, че дори Трайчо Костов е бил бит продължително с тънка пръчка по носа. За съжаление, българските власти не разрешиха появяването на български съученици, който да разкаже страшната истина за най-страшното време, за нощите, в които малци не можеха да заспят, за ужас от всяко неочаквано почукване на вратата или появата на непознати хора и дори на махленския милиционер. Държавна сигурност стана синоним на най-страховития ужас, преживяван някога. И дори днес, когато тия методи официално са отречени, думата ДС кара хората да настръхват. Това беше време на истинско озверяване на представители на властта, на състезание, побиене и трепане на въображаеми врагове. И когато тия врагове се свършиха между безпартийните, инерцията на терора се стовари върху самите партийни редове и мнозина правоверни комунисти трябваше да вкусят от попарата, приготвена за другите. Цялата наша литература няма написан сериозен ред за това време. Не смятам, че пиесата на Георги Джагаров, прокурор, отразява дълбочина истината. Един бъдещ изследовател на това време сигурно ще трябва да си зададе въпроса:
докъде се простира злото, причинено от каноните на идеологията, и докъде се простира злото, причинено от личната инициатива на човешките същества, които не могат да живеят без да мразят и без да разрушават. Точно това време ме накара да вярвам, че не във всеки човек живее ангел, че на много места дяволът е единствен собственик на ума и сърцето. С други думи, това беше времето, когато идеологията отрече идеалите, а човеци се опитаха да отрекат човека. В Драгалевци, където живеех през последните години, мой съсед беше един странен гражданин. Някакво момче от Северна България, което бе постъпило в Държавна сигурност, взело участие в най-черните дела през най-черния период и после при Хрущов набързо отстранено поради неудобство, преживяваше по своему драмата на човека и старши лейтенанта. По цели нощи той прекарваше над Библията, четеше на глас и се молеше Богу, ходеше на черква редовно, по пътя си беше толкова внимателен, че пазеше да не стъпи върху мравка и разказваше, че светци му се явявали на сън. После внезапно се напиваше, излизаше навън и започваше да ходи назад-напред, както ходят следователите около жертвата си. След това събличаше двете си деца и започваше да ги бие с колана си упорито и жестоко. Децата пищяха, ние съседите се намесвахме, а той с потъмнели кървави очи викаше пред нас: «Какво знаете вие? Знаете ли какво искат тия ръце?» И посочваше силните си мускулести ръце, за да извика в един момент: «Аз не исках, те ме накараха, те ми дадоха пистолета в ръцете. А днес виждаме какво съм аз. Пак са си там горе». На другия ден той се извиняваше на всички, отново четеше Библията и се молеше Богу. Ето, че с историята на старши лейтенант Г. стигнахме до престъпността на идеологията и в обратния аспект спрямо нейните служители. Но ако случаят, който разказах, звучи твърде насърчително за човека, то какво да кажа за уния, които не са изпитали нито за миг сянката на разкаянието и които и днес се гордеят с това, което са направили. Един подобен тип се хваляше неотдавна в компания как оскубал брадата на един поп, докато един от хората наоколо разтреперан каза: «Този поп беше баща ми». Благодарим. Сега предлагам да чуем и самия Георги Марков. Може ли? Да кажем, че миниатюрата е простотата и е излъчена по радио Deutsche Welle. Простотата. Ти знаеш, че всичко е много просто. Животът на природата – земна форма. Животът на хората – земна форма. Животът на духа – земна форма. Че това е началната и крайната простота, от която трябва да тръгнеш, за да дириш себе си, да определиш определимото, да свалиш бремето на самопознаването, да изкочиш жив или мъртъв от инерцията на общия водовъртеж, да се спреш, да се видиш, да се познаеш. Най-сложният път е пътят към простотата. Ти трябва да размотаеш кълбо от паяжин, без да скъсаш дори най-тънката нишка, за да намериш себе си в средата истински, естествен, непокътнат. Може би началото на твоята проста истина е: аз съществувам, аз се храня, аз дишам и аз се движа. И около мен съществува и друго. Ето че до тук всичко е ясно. Тоест, трябва да се съществува, трябва да се яде, да се диша, да се движи. А от тук нататък се спуска мъглата, в която се разминават силуети, може би кукли, манекени, защото всичко друго идва, за да те потвърди или да те отрече. Т.е. всичко съществува, за да съществуваш или да не съществуваш. Ти се превръщаш в другото и другото се превръща в теб, така че вие сте неотделими с общи тела, общи стомаси, общи крайници и общи глави. Ти вече не се знаеш, ти само се помниш. И точно в тия секунди разбираш, че единственият смисъл на всичко е да се намериш. Прост, цял, непокътнат. Затова трябва да останеш сам, да нямаш нищо под себе си, нищо около себе си. Единственият звук да бъде пулса на сърцето ти, единствената картина – картината на лицето ти, за да дойде единственото чувство – удивлението и рефренът на мисълта – това съм аз. Но изглежда, че простотата е повече нужда на сантименталния ти разум, отколкото на теб. Вън от паяжината ти би умрял. Почти всички представители на така наречената социалистическа интелигенция
откровенно не харесват Георги Марков. И ако понякога процедят няколко думи за него, те са почти винаги в един циничен контекст, придружен с усмивка, абе знаем го, ние помним го. И те със сигурност го помнят, защото са били заедно в бамбука и заедно сигурно са пили уиски в лед. Но някак си никак не им се ще да проумеят факта колко различни са техните съдби и последващата съдба на Георги Марков. Ако те бяха проявили малко повече рационализъм в мисленето си, дори трябваше да признаят, че са длъжни да благодарят на Георги Марков. Значи, без прозата на Георги Марков, нашата проза до 10 ноември нямаше да бъде толкова силна, щеше да бъде, може би, повече скучна, но без есетата на Георги Марков в неговия емигрантски период, нашата социалистическа интелигенция щеше да остане с ореола на единствената интелигенция в Източна Европа, която да възпява страданията на своя подкомунистическо робство народ, даваше мило и драго да се нареди около софрата на най-изостаналия комунистически двор в Източна Европа по това време, дворът на Тодор Живков. И съм убеден, че дори днес, ако те пътуват някъде в чужбина, когато ги посрещат, първото, което им казват, а, вие сте българин, сигурно познавате Георги Марков. От тази гледна точка аз съм дълбоко убеден, че Георги Марков беше човека, който изми лицето на комунистическа България, лицето на социалистическата българска интелигенция и слава Богу ни изведе от кръга на онези анонимни сателити на бившия Съветски съюз, за които днес никой даже не се сеща. Митко, дай ми да прочета това. Писмото ли? Махнал си листа от моите страници, сложил си го на твоята. Къде е твоята страница? Ти ми обърка страница. Или да вземем думите ти, че служеници на Белогорейска отрепка. Аз не ще разисквам с теб дали омразата ти за служеници не вярвам, защото ти знаеш много добре, че той не е нито белогвардеец, нито отрепка. Но това, което ме порази, беше тази експлозия на омраза ти спрямо човекът, спрямо човек, който е това, което ти не си и не можеш да бъдеш. Ти не можеш да понесеш съществуването на един честен човек, защото той става еталон за собственото ти безчестие и напълно искрено и дълбоко го мразиш. Това е твоето отрицание. Той не те познава, нито ще те познава, но неговото присъствие на този свят смачка болезненото ти самолюбие и превръща чайката, в която се возиш, в твоя катафалка. А аз знае, че ти би дал всичко скъпо за теб, за да бъдеш на неговото място, за да бъдеш непокорната, гордата съвест на цял един свят. Ах, как би желал да бъдеш на неговото място. И сега е ред на Севда. Севда Шишманова, заповядайте. Която е направила като продуцент, не само като журналист, много за паметта на Георги Марков, наистина благодарен, което националната телевизия направи няколко документални проекта. А вълнувам се от това, че имам честта да застана до всички тези хора, са причастни до живота и творчеството на Георги Марков. Предполагам, че получих това доверие заради усилията на много хора, с които през последните години успяхме да възстановим разговора и дебата за литературното наследство и за личността на Георги Марков от екрана на обществената телевизия, такъв какъвто той заслужава. Избрала съм, всъщност аз се колебах между отказ и от два репортажа, от задочните репортажи на Георги Марков. Единият е биография на властта, другият е игра на държава и всъщност така взривоопасното с актуалността си като алхимия между литература и журналистика, послание на Георги Марков ме накара да избера отказ от биография на властта.
Едва ли някой би могъл да оспори, че животът на всеки български гражданин се намира в постоянна и цялостна зависимост от властта на режима, който управлява страната. Това се отнася както за правото на живеене, така и за начина ни на живеене. Точно както Джордж Оруел описва в романа си 1984-та, мислите и действията на всеки човек у нас се надзирават и контролират от властта и нейните органи. По своята всеобхватност този контрол надминава всички познати от историята диктатури. Нещо повече, развитието на всеки го у нас, независимо от способността и недостатъците, се предопределя от отношението на властта към него. По пълно подобие на СССР, режимът у нас е иззел правото на обществото, обществените групи или отделни лица да имат своя решителна дума, своя критерий за правилно и погрешно, свой компас в движението. Вместо това властва критерият на режима, който се определя главно от политическите нужди на деня и следва ограничена, но много гъвкава доктрина. Затова съвсем естествено е желанието на всеки да знае кой стои зад тази власт, кой я представлява, кой се отъждествява с нея. Кои са хората, които командват движението на обществената машина, онези, които издават заповедите и тези, които ги привеждат в изпълнение. Кои са тези, на които историята би могла един ден да потърси отговорност? Първият и съвсем официален отговор е, че властта принадлежи на Българската комунистическа партия и нейните поделения. По-точният отговор е, че властта у нас принадлежи на БКП, която управлява страната от името на Съветския съюз. Така че силата на властта, с която ръководните другари у нас разполагат, им е делегирана от една чужда държава, световна сила, Съветския съюз. Любовта към България се измерва с любовта към Съветския съюз. Сега ми е особено приятно да дам думата на актьора Стоян Алексиев. Стояне, заповядай. Ще ви прочита песен от тази книга До моя съвременник, есетата До моя съвременник, където си спомняте, има миниатюри, антитоталитарния сета, припомням, моралния сета, литературния сета. Аз избрах самотата. Ти отново си на другия полюс. Единствен жител на галактиката. Очите ти не могат да срещнат други очи. Слухът ти не долавя ничий глас. И е огромно. И е празно. Жива пустиня на безумието. Всичко край тебе минава и заминава. Без да те забележи. Без да ти проговори. Без да вземе и без да даде. Чувстваш, че всеки контакт с всеки го е недействителен. Че всички се разминавате в празното пространство между звездите. Пътници от някъде за някъде, че си страшно сам, непреодолимо сам, предопределено сам, вън от себе си и в себе си. Толкова сам, че нищо не би могло да ти е засвидетелства, че съществуваш. И ти се струва, че в действителност между тебе и другите хора, между всеки го стои неизменно разстояние, че всеки живее в същата категорична самотност, че не е възможно човек да се приближи към друг човек, дори към най-близкия и най-любимия, защото колкото и да се приближават, винаги ще си остават на същото разстояние. Но тъкмо в този най-краен момент, неудържимо е твоето желание да избягаш от твоята самотност, да експлодираш и мигновено да прелетиш разстоянието между тебе и другите, да се откажеш от всичко свое, да влезеш в топлото тяло на най-плътната общност, да наливаш своята кръв в чуждите вени и да живееш от топлината на чуждите тела и всяка твоя мисъл да се размножава в техните мисли и всяка тяхна мисъл да се ражда в тебе и да не се знае кое е твое, кое е чуждо и да слушаш оркестър от смеещи си гласове, оркестър от плачещи гласове и всеки миг върховете на пръстите ти да докосват всеки го, докато не остане празно пространство. Готов си
да се откажеш от себе си, да се разтвориш завинаги в общото тяло, да не се чувстваш повече единствен, неповторим и сам. Но къде са другите? Благодаря. С огромно удоволствие искам да поканя Теодора Димова. Може би да издам и тайна, че Теодора пише нещо в момента, което е свързано с този период. Да. Очарователният и сладкодумен Георги Мишев на два пъти в своето изказване спомена за филма, който беше излъчен в събота по БНТ. Вероятно, Сев, да ти си негов продуцент. Да, продуцирахме го преди. Да. Няма нищо случайно. Не, БНТ е ко-продуцент. Ясно, да. Аз го гледах в събота този филм и така негов сценарист е режисьора Дочо Буджаков, а негов режисьор е едно съвсем младо, току-що завършило момиче по кинорежисура, казва се Боя Харизанова. И след като го изгледах, филма се казва «Чувство за непоносимост», спонтанно ми се и прииска да напиша нещо за него и да говоря и да похваля този филм пред всичките. Защото филмът ме порази с дълбочината на разказа за личността на писателя, за неговото време и за нагнетяването у него на чувството на непоносимост към това време. Именно това нагнетяване на чувството за непоносимост се усеща в целия филм и убедително се предава на зрителя. Филмът ме удиви също с високия професионализъм, изключително високия професионализъм, с който е направен. В началото на филма има един епизод, където Георги Марков е 22 години. Той е вкаран в затвора за месец-месец и половина и следователя се опитва да го убеди да прегърне комунистическата идеология. И един от методите му да направи това е да го пусне точно за 9 септември за един ден отпуск от затвора. И той излиза от затвора и тръгва по булевард Христо Ботев ли беше, или може би не си спомня, Христо Ботев. И в този момент вижда прииждащите тълпи от манифестанти, които скандират, усмихнати са, засмяни са, с цветя, щастливи са, радват се. И тогава в него става някакъв прелом. Той казва, аз заради тези хора ли се боря срещу системата? Та никой от тях не усеща, че има нещо нередно в тази система. Напротив, всеки от тях гледа как само повече да се пригоди към тази система. И тогава той си казва, аз вече ще мисля само за себе си, само за моята кариера, само за успеха си. А той все още не е станал писател, той е на 22 години, все още не е издал първата си книга. От този момент, на този 9 септември, започва постепенното нагнетяване на чувството за непоносимост. Защото когато човек има съвест, тя е по-силна дори от волята му. Компромисите, които прави Георги Марков, са само външни, само привидни, само блъв на играч, който става все по-опитен в блъфирането. От този момент започва борбата между желанието му да постигне успех и непоносимостта на цената, която трябва да плати за това. Тази вътрешна борба продължава много години, през които се оказва, че компромисът е непоносим, невъзможен и взривоопасен, че само нагнетява чувството за непоносимост. Есето «Чувство за непоносимост» от цикъла Задочни репортажи е изповедта, в която Георги Марков взима решението да напусне България и тръгва. Прелялата капка е закритата премиера на пиесата му «Аз бях той». Тук цитирам от есето. Влезе един от моите по-важни приятели. Той ме извика настрана и ме попита: паспортът и визата ти вред ли са?
Да, отвърна. Тогава, каза той, съветвам те да се махнеш веднага. Струва ми се, че утре ще има разправи за днешното представление и може да не пътуваш. Почувствах, че не можех повече да понасям атмосферата, в която живеех, работата, която върших, отношенията, в които се намирах. Непоносимост, сколкото спрямо външния свят, толкова и спрямо себе си. Помислих си, че от много години не бях се радвал на нищо, че всичко беше не само предварително отровено, но и обречено да бъде отровено от това чувство за непоносимост. Чувството за непоносимост на Георги Марков към тоталитарната система създава рефлекс на непоносимост и на системата към него и тя го убива. Той заплаща с живота си своята непоносимост. Георги Марков е убит, но онзи следовател, който през 1951 година се опитвал да го обработва, е претърпял позорно поражение. Благодаря да кажеш, че пълният текст на есето, което Теодора Димова току-що прочете, утре може да прочетете в портал Култура. А сега актьорът Филип Трифонов. За първ път аз чух името Георги Марков, когато бях студент в Витез, в класа на Апостол Караметев. Той искаше да направи пиеста Асансьора от Георги Марков. Тогава разбрах, че това е един български писател, според Апостол Караметев, най-добрият драматург. И започнах да се интересувам, в смисъл, че прочетох, че той е съсценарист с Кюринов в филма «На всеки километър». До толкова ми бяха познанията. Но освен, че тогава по това време се снимах във филм, гледах да се снимам в повече филми като студент, аз исках и да замина за една капиталистическа страна, тъй като имах приятелка, годиница, чиято майка беше женена там в Франция. И тя много искаше да замина там. Аз нямаше да остана, тъй като бях се млад, те са много възрастни родители и не можех да ги остава. Знаете тогава, че като заминеш и не се върнеш, цял живот няма да видиш родителите си. Искам да разкажа тук за един мой приятел, чието, с който заедно отраснахме. Той искаше да отиде да живее в Швеция, тъй като неговите братовчеди бяха там, вече успели да избягат. И когато един братовчет се връщаше, защото беше легално, там беше вече си нормално, и майка му казваше, моля ти се на всяка цена да изведеш Борко, иначе ви въобще не те познавам. А тя ги беше отгледала преди заедно, защото па неговия баща беше убит. И викам, Боря ми, тя не те обича, затова така майка ти иска да избягаш. И така аз търсих, давам документи, вече бях така заснел филми, давам документи да ме пуснат чужбина. Естествено няма да те пуснат, но всичкия свикъл, отивам там на Лъв мост от среща, дето беше в дом на терора, за който пиш. И там една жена, генералка, жена генерал беше, даваше отговори в среда и петък, не знам коя, или в петък или среда, това не е толкова важно. И тя ми казва, не можем да ви познаме. Защо? Питам, ами защото не с тази жена, вие не сте кръвни роднини. И викам, като не сме кръвни, защо не напишете на... аз важен така, защо не напишете отвънка, че не сте кръвни роднини, да не подавам излишно, какви опашки стават тук и тако. Ма защо така говорите, бе, другарю? Тя ме попита и аз си тръгнах. Но тогава разбрах, че трябва да търся човек, който да ми помогне, нали, да мога да ми съдейства, да замина в чужбина. За съжаление, от нашето семейство нямаше къде да търси такива хора. И приятели нямах тогава такива познати, но като му върви на човек, върви. Отивам в Благоевград по разпределение. Първата пиеса с един режисьор, Бог да го прости. Работим с него на първата пиеса. Пиесата стана фантастична. Баща му пристига на премиерата. Баща му беше Константин Кюлюмов. И вече аз с него бяхме много близки с сина му, пак казвам, Бог да го прости. Викам, Игоре, нали познаваш моето положение? Говори с баща си да ми съдейства, за да мога да замина, нали? Как бе, бъди сигурен. Аз веднага се обаждам на майката на моята приятелка, викам, всичко е опечено. Това лято ще дойме. И чакам го той да се върне след една седмица. И той се връща и естествено, мен само ми... Не ми казва нищо, да е. И накрая
каза, бе, твоята работа няма да се уреди. И защо? Еми, защото баща ми вече е, как се каже това? Пенсионер. Дето е гарантирал, вика, за един, за един човек и той взел, че се, не се е върнал, оставен там и той сега не може. И викам, кой е този мръсник, как може такова нещо човек, но такова. Ми вика Георги Марков. И така, пак се сблъсках с Георги Марков. Но после аз разделихме се с тази жена, после, слава Богу, имах много хубав брак и вече в моята жена имаше такива роднини, заради които много бързо ми дадаха паспорт. И аз се озовах някъде 77-ма ли година беше, се озовах в Дюселдорф и мой приятел избягал преди мен, заедно щехме да бягаме преди това. И ще тръгваме на сутринта, нали, не по музеите, естествено, по магазините. И аз виждам една книга, която чета Георги Марков на български, некви, един щедър, друг до него така. Една лъскава си спомням, корицата беше, казва, че това е издадено в Швейцария, репортажа на Георги Марков, така че не можах да видя Дюселдорф, три дни не се отделих от това нещо. Така съм един от първите в България, който е чел репортажите. И тогава ли в тия репортажи ли четах едно есе, за което той говореше някакви фантазмагори, че ще дойде ден, когато ние само с лична карта ще отиваме на запад, че пътуваме. И когато обаче аз за пръв път с личната карта минах границата на бившата Западна Германия, си го представих вече като предсказател този човек. И така тук има едно, което също, като каза господин Георги Мишев, като каза, за че от нож в нож отиваме, тук има пак едно есе, което не ми се иска да е предсказание верно. Но понеже толкова ми хареса, понеже, че като го прочета и ще го кажа, ще мога да го кажа на изус и ще се опитам така, само в рамките на една страница, ако нещо се получи. Значи това се случи годината след 9 септември. Учителя по математика, другар Раденков, каза едно забележително така изказване, което би трябвало да бъде отразено в каналите на историята. Наша свобода, ученици, не е някаква, каква да е свобода. Тя е свобода с мустаци. Нейното име е Сталин. Сега, ако свободата без мустаци е някаква абстрактна величина, свободата с мустаци е толкова конкретна, че всеки може да усети. И вие много скоро ще усетите. И интересното е това, че свободата с мустаци, значи при нея обществото решава дали, примерно, да имате или да нямате мустаци. Така че свободата без мустаци е така най-вища свобода, защото тя ви освобождава от свободата да сте свободни, дали да имате или да нямате мустаци. Или да се чуете какво да правите с тая безмустачната свобода. Така, това изказване ме остави така в мъчителното състояние на човек, който нищо не разбира, но години по-късно на едно събрание в кварталната ОФЕ организация, партиен лектор с много дебели, големи, заострени, като на другаря Сталин мустаци, каза също нещо забележително. Другари, Не започна с другари, мисля да каза, Русия, другари, ни освободи веднъж. Но ние злоупотребихме с тази подарена свобода. И сега се наложи Съветския съюз да идва да ни освобождава. Така че ви обещавам, че повече такива подаръци няма да има. Те да идва всеки век да идват да ни освобождават. Колкото и да е пълна, така пълни складове да се освобождава в Съветския съюз. И те могат да се изпразнат. До сега няма пример за злоупотреба с такава свобода, мустаката свобода. Опитаха се там унгарци, чехи, какво стана? Нищо не излезе. Еми като няма да излезе, остава да се наслаждаваш на това, което имаш. Да се наслаждаваш на мустакатата свобода. Накрая ми се иска да дам думата и на Димитър Бочев, който е събрат някакъв по съдба на Георги Марков. Значи аз ще ви прочета
една малка част от едно писмо на Георги до мен. Не защото е до мен, а защото в него е побран най-великият конфликт на епохата, конфликта между Изтока и Запада. И защото това писмо стана повод за много злоупотреби. От много отдавна не вярвам вече на свободата на словото, която на практика се свежда и в двата свята до свободата да крещиш на глас у дома си или пред неколцина приятели това, което те вълнува. Но я се опитай да изкажеш мнение в независимия вестник Times или в независимото BBC. Имаш много здраве от пробитата шапка на демокрацията. Там, както и в работническо дело, трябва да се съобразиш с линията на вестника и радиото. Принципите са абсолютно същите. Разликата е само във формите. Това писмо, онези, които тълкуват превратно Георги Марков, го използват, за да подчертаят, че Георги Марков не само приравнява свободния свят, не само сравнява свободния свят с комунизма, а и приравнява двата свята, което съвсем не е така. Защото това писмо си има послепис, за което аз съм говорил, но никой не иска да ме чуе. А не иска да ме чуе, защото идеологическото здравия разум е безсилен пред идеологическото заслепение. Аз съм отговорил на това писмо на Георги със следните думи, че казаното от него не е съвсем така. Вярно е, че и на Запад трябва да се съобразиш с линията на вестника или на изданието, за да ти обнародват ръкописа. Обаче в една Великобритания имаш един необозрим спектър от възможности. Имаш издание по целия периметър, от крайно ляво, през центъра до крайно дясно. И в тие хиляди издания все ще намериш место за твоите възгледи. Докато в България има само работническо дело. Защото всичко беше работническо дело. И Радио София беше работническо дело, и Вечерни новини беше работническо дело, и вестник Народен спорт беше работническо дело. Това е първата разлика. Втората разлика е, че ако един редактор в Times не ти хареса ръкописа, той просто ще го изхвърли в кошчето и с това случай е приключен. Ако обаче редактора в работническо дело установи, че ръкописа ти не е в тон с партийната линия, той няма да го изхвърли. Той ще го съхрани най-грижливо, ще се обади където трябва, ще дойдат уния с меките шапки и шлиферите, за които сам Георги казваше, че ще ги познаеш още от гарата, ще ти наденат белезниците и ще те поведат по етапите към Белене, откъдето връщане няма. А това е една още по-сериозна разлика. Георги Марков се съгласи с моите аргументи. Той ги прие. Той беше като умен човек. Той беше човек на еволюционното мислене. Той еволюира. Но това никой не иска, не искаше да го знае. Да се надявам, че сега ще го научи. И ако след всичко казано, още веднъж някой ми каза, че Георги не прави разлика между комунизъм и демокрация, аз ще го провъзглася за демагог и манипулатор. Споделих с вас всичко това, защото иначе чувството за непоносимост щеше да се превърне в чувство за себе непоносимост. А от това по-голям кошмар аз не знае. Благодаря ви. Когато трябваше да избираме какви пасажи да прочетем от творчеството на Георги Марков и аз започнах да прелиствам, в един момент се оказа, че препрочетвах ги отново. И не знаех откъде да похвана. Всичко беше за мен
нещо, което бих могъл да прочета. И благодаря на всеки един от вас, който прочете. Георги, посегнах към твоето, което ти избра. После викам, хайде, нещо друго. Продължавам да чета. Посегнах към всичко, включително и в това новото, което е публикувано от дневника в новата култура. А това е след запътуването в новата култура. Е прекрасно, мисли по пътя. Навън има и новия брой на култура, който е посветен на Георги Марков. И портрета на Марков. Навън е портретът на моя двойник. Ново издание. Благодаря, Митко. В редакцията на Димитър Николов. Ново издание, което много бих искал да споделя с вас. Навън има по чаша вино. Предлагам разговорите ни да продължат. Разговора за Георги Марков продължава. Тази вечер започва, но продължава. И нека да продължава години наред. Благодаря на всички. Да благодаря на домакините от Нов театър, които ни любезно ни приеха. И благодаря на всички, които избраха да бъдат и да прочитат нещо от Георги Марков. Благодаря.